Здравейте! Днес на вашето внимание автокъща Refined Auto, намираща се в град София, ЖК Младост 3, улица Доктор Атанас Москов номер 2, ви представя този абсолютно перфектен, както технически, така и визуален автомобил, а именно Audi SQ5. Автомобилът е 2014 година, нов внос от Швейцария, на абсолютно реални 194 000 км. Така изглежда отвън. Сега ще ви го покажа и отвътре. Алуминиеви джанти 21 цола с чисто нови гуми. Дистроник. Биксенонови фарове. Панорама. Пълен кейлес. Серво отваряне и затваряне на багажника. Камера за заден ход. Кожен салон. Мултифункционален волан с пера за смяна на скорост от волана. Бенки Олсън музика. Памет на седалките, карбон. Панорамен таван. Тук и отзад. Фабрично затъмнени задни стъкла. Система Isofix. Навигационна система с актуална карта за България. Подгряване на седалките. Също така има и подгрев на задните седалки. Къп холдър. Ето го автопилот и дистроника. Автоматични фарове. Прибиране на огледалата. Ами, това е от нас. Повече информация за този автомобил може да получите на телефонният номер, оставен в обявата. Желаем ви всичко добро!